Здравейте хора, хай гай, сега ще направим онзи тренд, който тук съм аз, тук е най-добрата ми приятелка, има черта и примерно да ми питат коя еди какво си, ако съм аз, пишем така, ако е тя, пишем така, ако сме двете, така. Така, коя е по-красива? 3, 2, 1. Така. Добре. Сега коя пее по-добре? Да. Коя танцува по-добре? Коя харесва повече Blackpink? Коя харесва BTS повече? Коя харесва Stray Kids повече? Коя обича да гледа повече YouTube? Коя обича повече да играе Roblox?